Здравейте, приятели! В предходната серия на Културна Одисея разгледахме първата духовна революция на човечеството. Обсъдихме археологическите доказателства за това как са градени основите на културата изобщо. Представих аргументи, които доказват погрешността на господстващата концепция в масовото съзнание, че древните са били диваци, лишени от всякаква духовност. Установихме, че всички необходими елементи, съставляващи днешната цивилизация, са посяти още преди 40 000 години. И така в общи линии опровергахме виждането в масовото съзнание, че древните ловци са живели единствено на база потребности, базови, храна, секс, разложаване. Разкрихме наличието на дълбоки смисли в първобитното изкуство. И като цяло в предходната серия установихме, че преди 40 000 години се случва културна революция, която революция доказва, че групите ловци в каменната ера са имали въображение, духовни способности, имали са митология, магически практики, влиятелни жреци, шамани, за наличието на които съдим от древните скулптури, рисунките в пещерата, сечевата, музикалните инструменти, древните флейти. И в предходния епизод успяхме да скицираме образа на древния човек. Представихме си групи хора, които живеят заедно, съгласно традиции и ритуали. Традиции, които се предават от поколение на поколение, вероятно посредством сказания, танци и песни, и посредством произведения на изкуството, като скулптури и рисунки. Представихме си хора, вярващи в духовен свят, в който шаманите могат да навлизат и да осъществяват комуникации. Ползвайки този духовен потенциал, за да лекуват, да договарят благоразположението на духовете за помощ при лов, защита от природни бедствия, изобщо успяхме да пресъздадем в съзнанията ни как древните са водили интензивен духовен живот, как са имали постоянна връзка с сакралното. И днес ще разгледаме прехода от първобитния образ на живот към уседнало съществуване в постоянни селища. Всъщност, какво потиква хората да спрат своя цикличен ход, следвайки стадата и да поемат по пътя към прогреса? Днес ще ви представя най-новите научни хипотези и най-новите открития по въпроса, които впрочем изменят из основи нашата представа за образуването на цивилизацията и изменят начина, по който трябва да възприемаме цивилизацията. Но нека първо да си припомним господстващата доскоро теория за неолитна революция. Терминът е въведен от австралийския археолог Гордън Чайлд, за да обозначи прехода от събирателство и ловуване към земеделие скотовъдство или преминаване от примитивна икономика към селско стопанство. Като съгласно на личните данни, неолитната революция започва от плодородния полумесец с опитомяването на животни и култивиране на растения преди около 10 000 години. Гордън Чайлд е археолог с марксистски убеждения, така че тази теория до голяма степен е в условно съавторство и с Маркс. Ясно, че Маркс е роден 72 години преди Чайлд и това са учени от различни поколения, но те двамата имат общо виждане по въпроса за неолит. Даже тримата, защото и Енгелс пише по въпроса, така че тримата постулират, че човечеството, усъвършенствайки своите сечева и технологии, постепенно опитомява зърнени култури, растения и животни. Това води до уседнал образ на живот, което води до появата на излишъци от ресурси, които излишъци дават възможност за някои индивиди да имат свободно време. А свободното време е необходимото условие за развитие на сложна култура и сложни религии, който води към цивилизован и сложно организиран градски начин на живот. Трябва да вметна, че още Аристотел постулира как свободното време е необходимо условие за появата на изкуствата. Другарите марксисти обаче добавят и икономическия фактор като задължително условие за появата на свободно време. Тук логиката е проста. Ако няма достатъчно храна и ресурси, хората са заети само с оцеляване. В момента, в който се появяват излишъци от храна и ресурси, тогава се освобождава и време, а времето дава възможност на определени индивиди да насочат усилия към трупане на знание, творчество и изкуство. Или казано още по-просто, ползвайки пирамидата на Маслоу, човек първо трябва да задоволи своите базови нужди. Чак тогава може да насочи усилия към по-възвисшите потребности.
Но днес появата на нови данни, нови открития опровергава това виждане. Сега относно свободното време като фактор тук никой не спори. Но относно това, че икономиката е първична, а културата вторична, тук вече имаме доказателства, че нещата са тъкмо наобратно. Преди да ви представя конкретните доказателства, нека обърнем внимание на данните за температурите на планетата, изобразени на следната графика. Преди 14 000 години започва топенето на ледниците. И на графиката виждате, че тогава започва геоложката епоха, наречена Холоцен, който е достатъчно топъл климат, благоприятен за високата плодовитост на зърнените култури. И изобщо температурите са по-високи. Условията за живот в повече кътчета от планетата стават все по-благоприятни. Обаче учените отдавна ги озадачава едно рязко падане. Значи в продължение на хилядолетие имаме покачване на температурите. А тук, забележете на графиката, има рязко падане за период от около 1000 години. И после пак покачване. Съвсем скоро учените обясняват това рязко понижаване на температурите с топенето на ледовете, с изменение солеността на океаните. Колкото повече данни събират, толкова повече става ясно, че причините не са тези. Или поне не са само тези. А през 90-те години се появява една нова теория, наречена катастрофата през късния дряс. Учените предполагат, че в началото на късния дряс е имало сблъсък на планетата ни с фрагменти от разпадаща се огромна комета, които падат на територията на Северна и Южна Америка, Европа и Азия, на почти всички континенти. Данни от геологически изследвания показват, че в съответстващия на късния дряс геологически слой има голяма концентрация на платина и злато, микроскопични сферички разтопено стъкло и нанодиаманти. Това потвърждава предположенията за сблъсък с небесни тела. Катастрофата предизвика горене на биомаса, климатични промени, измиране на мегафауна. Допълнително, за това свидетелства и наличието на продукти от горението, включително въглен, изгорял цветен прашец, защото голямо количество отлагане от изгоряла биомаса. Така че преди 12 800 години Земята претърпява грандиозна космическа катастрофа. Представете си как древните хора са наблюдавали сипещите се от небесата комети. Небесата за тях са били винаги част от сакралния свят. Нещо особено, те са следели движението на небесните тела. И оцелели древни митове подсказват, че те са изпитвали страх от комети. Изобразявали са ги като диви опашати животни, които нощем се спущат от тъмното, за да изядат някого. В образа на змейове или лисици с дълги опашки. И тази върволица от комети преди 12 800 години причинява глобално земетресения, вулкани, цунами, тъмнина, изменение на климата и трайно падане на температурите. Така, нека обърнем внимание на друг един аспект. На добре известен ни плодороден полумесец. Погледнете картата. Това е плодородната земя с форма на полумесец, започваща в единия край от територията на Израел до Персийския залив в другия край на дъгата. И както знаем добре, на тази плодородна земя са разположени всички най-древни градове и цивилизации. А сега обърнете внимание на следващата карта, която също изобразява отдавна известни на учените факти. Виждате разпространението на дивите видове пшеница, ечемик и животни, които в последствие ще бъдат опитомени и техните потомци ще са с нас до ден днешен. Ако обърнем внимание на пресечната точка на всички тези региони, т.е. мястото, където те всички се пресичат, в самия негов център е разположен Гьобекли Тепе, мегалитът, за който ще ви разкажа днес. Учените отдавна са знаели, че на това място трябва да има артефакти, които да дадат данни за генезиса на уседналия начин на живот. И през 1994 година, когато археологът Клаус Шмидт започва разкопките на Гьобекли Тепе, той още от самото начало е осъзнавал, че тези разкопки ще имат изключително съществен принос за науката. Между другото, в YouTube има негова лекция в рамките на образователния формат TED.
Така че може да гледате лекцията, изнесена лично от археолога, под чието ръководство са правени разкопките. И ако не се лъжа, Шмидт говори за мегалита в смисъл. Провежда тази своя последна лекция 8 дни преди внезапно да почине. Имайте предвид, че този комплекс към момента е разкопан едва на 10%. Така че сензациите оттам тепърва предстоят. И така, какво е Гьобекли Тепе? Това е хълм, който се извисява посред равно поле. И отдавна било ясно, че е ръкотворен. Разкопките показват, че хълмът тъй под себе си около 20 архитектурни паметника, които са били ползвани преди повече от 12 000 години и са били закопани след използването. Представете ли си титаничните усилия да построиш храмове и после да ги закопаеш с огромен хълм? Изобщо можем ли да си представим значимостта на този храмов комплекс за древните, които са положили толкова усилия? Ето как изглеждат разкопките на Гьобекли Тепе. Храмовият комплекс е строен преди поне 12 000 години, периодът, който до известна степен съвпада и с така наречената катастрофа през късния дряс. А ето как е изглеждал самия храм. Може би ви напомня до известна степен на Стоунхендж. Стоунхендж, това са просто наредени камъни и нищо повече, докато тук имаме изящни скулптури и много друго, което в рамките на серията ще уточня. Плюс това Стоунхендж е строен чак 7000 години след Гьобекли Тепе, когато в Египет се построяват първите пирамиди. Така че ако Гьобекли Тепе е предшественик, начална точка на цивилизацията, Стоунхендж е закъсняло да е младен на ръба на древния свят. Строен във времена, когато вече има далеч по-напредничеви технологии. Стоунхендж отстъпва и по архитектурно изящество. Вече двата монолита са несравними. Гьобекли Тепе е представлявал храм с вход, през който се влиза покрай висока колонада. При това посетителите е трябвало да се движат по спирала в посока часовниковата стрелка. И съдим за това по разположението на изображенията и символите, защото ако посетителят се е движил наобратно часовниковата стрелка, просто няма да види релефите в цялата им красота. Монолитът е строен така, че да изобрази различни небесни явления. Нали знаете защо е такава посоката на часовниковите стрелки? Защото ако застанем с лице обърнато на юг, то Слънцето, движейки се от изток на запад, следва именно посоката на часовниковата стрелка, а не наобратно. От слънчевите часовници е тази традиция, но това, на което следва да обърнете внимание и да осъзнаете, е, че Гьобекли Тепе не е просто някакъв си там гигантски храмов комплекс. Той е строен, когато хората още не са водили уседнал живот. Говорим за каменната ера и за онези ловци-събирачи, следващи стадата, диви животни, търсещи полянки с дива пшеница, които изведнъж решават да се обединят и да построят храмов комплекс с абсолютно неутилитарна цел. Трябва да осмислите и факта, че преди 12 000 години хората са живели в относително малки групи, от по 30 до максимум 100 души. Доказано от археолозите факт. Обаче за реализацията на проект от мащаба на Гьобекли Тепе трябва да се обединят множество групи, които да градят храма с общи усилия. Според специалисти, минимум от необходими работници за реализацията на такъв проект през каменната ера е поне 600 души. Или за целта е трябвало да се обединят поне 10 големи клана, ако не и повече. До тогава подобно нещо не се е случило, а след него възникват и други подобни мегалити. Например, само 46 км източно е разположен друг храм – Караан Тепе. И всъщност не е много ясно кой храм е първият – Караан Тепе или Гьобекли Тепе. За сега, понеже датировките са приблизително еднакви и понеже Гьобекли Тепе е по-добре разкопаният, приемаме, че Гьобекли Тепе е първият храм. Но ясно, че далеч не е единственият възникнал в този период. Така че виждаме как древните хора влагат огромни усилия и време, за да реализират обекти, които не носят икономически ползи. Впрочем, това противоречи на Гордан-Чаловата теория, че икономиката предхожда културата. Алгоритъмът не е
икономика, свободно време и чак след това култура. А напротив, преди да се случи икономическа революция, много преди това се е случила духовна революция. Когато някакви ловци-събирачи са се обединили, водени от неутилитарни подбуди, за да градят храм. И после следва изграждането на още много други храмове. След което в продължение на около 2000 години в този регион виждаме активен културен икономически обмен между племената. Явно, че общите религиозни практики действат сплотяващо. Тези хора регулярно се събират на няколко фиксирани места за провеждането на ритуали. И е близко до ума да предположим, че като са провеждали ритуали, това не се е случило просто ей тъй мълчейки, без да си продумат и дума. Не е било, провеждаме ритуала, мълчейки и чао кой откъде е. Повече от ясно е, че те са се събирали общувайки си, обменяйки идеи, осъществявайки търговия, сделки, бракове, изобщо всячески обмен. Обменяли се и различни сортове семена. Ако някой е опитомил някакво животно, ясно, че ще дойде при храма за ритуала заедно със своите питомници. Това са ловци-събирачи, които постоянно пътуват, заедно с цялата покъшняна, цялата челяд. И ако има добитък, значи заедно с добитъка, което означава, че другите кланове, щом видят опитомените добичета, ще настъпи обмена на ноу-хау, обмен на технологии и знания по опитомяване на животни, изготвяне на сечива. Или това са места за обмен на идеи. Ако не за целта имаме интернет и социалните мрежи, ако през средновековието това са били манастирите и университетите, то Гюбекли Тепе и Каран Тепе са аналог на първите университети за човечеството. Те са аналог на първите градове. Изобщо това са местата, в които е зачената цивилизацията, където знанията на хиляди и хиляди хора в продължение на 2000 години биват обменени, съхранявани, обобщавани, осмислени, преосмислени и прилагани на практика. И именно за това там хората започват да отглеждат зърнени култури. Археолозите предполагат, че диви сортове ечемик и пшеница са събирани и присъстват в менюто на ловците-събирачи още поне преди 20 000 години и в продължение на поне 10 000 години на никой не му е идвало на ум, че може да ги засади и отглежда. Дори са имали сечива, наподобяващи сърпчета да събират. Но те са разчитали да намерят на готово дивото. Това, което си расте на готово. Не им е идвало на ум, защото на готово е по-лесно и защото така или иначе ловците не стоят на едно място, а постоянно следват стадата диви животни. Обаче, събирайки се на едно място в Гюбекли Тепе и в останалите храмове за провеждането на ритуали, всеки вероятно е носил различни семена от околията, кой от каквото е събирал, и така са отбрани най-добрите сортове. И има основание да предполагаме, че са ползвани семена за самите ритуали. При това големи количества семена, цели вани. И в един момент, може би виждайки как от разсипани случайно запаси пониква реколта, може да са сметнали, че вместо да събират и носят семена отдалече, е по-ефективно планирано да засаждат необходимите количества за нуждите на храма в близост до храма. Ювал Харари има такова изказване, че не ние опитомяваме пшеницата, а тя нас. Обаче откритията в Гюбекли Тепе подсказват, че нещата не са съвсем така. И ако изобщо нещо е опитомявало човека, това не е пшеницата и изобщо не е нещо материално, а нещо друго. Нещо нематериално. Или ако изобщо може да кажем, че човекът е опитомяван от нещо, тогава трябва да кажем, че това нещо е идея. И Клаус Шмидт всъщност открива, че земеделието и така наречената аграрна революция е страничен ефект, следствие на култови практики, идеологически практики, идеологии. Имайте предвид, че Шмидт е бил изключително внимателен и премерен в изказванията си човек. И за да твърди той дадено нещо,
значи има неопровержими доказателства. Нека каже няколко думи за това как е изглеждал въпросният мегалит. Градежът има кръгла форма с 20 концентрични окръжности и Т-образни стели с релефи, представляващи различни животни. В центъра на комплекса виждаме Т-образна стела, което всъщност е стилизирано изображение на човешка фигура. Човек с квадратна стилизирана глава. Или не глава, а качулка. Виждат се ръцете отстрани, подпрени на пояс. А горе е изобразена огърлица. Комплексът изобилства с фрески на лъвове, птици, змии, скорпиони. И тези Т-образни стели как напомнят и на статуя, намерена в град Урфа, недалеко от Гюбекли Тепе. Същите елементи виждаме и пред друг храм, недалеко, на Вали Чори. А ето карта, на която са изобразени локациите на останалите подобни мегалитични съоръжения. Така че Гюбекли Тепето не е единствения храмов комплекс, той вероятно е първият, но култовите практики започват да се разпространяват и развиват. А сега, нека направя и връзката с така наречената катастрофа през късния дряз, за която споменах. Защото именно в контекста на случилия се тогава катаклизъм, днес може някак да интерпретираме самите архитектурни елементи в комплекса. Ясно, че първобитните са имали светоглед, според който в абсолютно всичко проличава волята на боговете. Те са интерпретирали всички явления като пратени от боговете или като божествени проявления. Това според древните нищо не се е случило просто така случайно, а всяко събитие се обясняло съгласно някаква митология и волята на боговете. И явно, че щом се е случило нещо страшно, щом от небесата са паднали някакви неща, тогава този катаклизъм следва да бъде обяснен съгласно вярвания, митология, идеология. И съответно построяването на Гюбекли Тепе е първият паметник, който свидетелства как древните са установявали причинно-следствени връзки и обяснителни схеми. Виждаме как, бидейки свидетели на нещо свръхграндиозно и свръхважно, те са решили да отреагират с свръхусилие. Те, изграждайки обяснителна схема, обяснявайки си небесните явления, вземат определени съответни мерки, изразяващи се в действие. А действието конкретно в случая е строежът на храма и провеждането на ритуали в този храм. Явно катастрофата с кометите е интерпретирана като наказание или божествен гняв, предизвикан от прегрешение. Може би дори библейският мотив за първородния грях битува от тези времена. Кой знае. И щом боговете са разгневени, значи трябва да се направи нещо, за да се умилостивят. Та след като древните ловци стават свидетели на дъжда от комети или метеорити, явно, че се появяват определени шамани, които казват: хора, боговете са разгневени и за да ги умилостивим, трябва да направим или какво си. И те правят. И кой знае, може би за това повече не са падали толкова големи комети. И така, какви ритуали са провеждани в храмовия комплекс, няма как да знаем. Но съдейки по релефните изображения на множество хищни птици, може би там са провеждани така наречените небесни погребения, при които мъртъвците се оставят изложени на показ, като закуска за хищни птици, и след церемонията остават само костите без плътта, и тези кости роднините съхраняват като реликва. И вероятно, щом за ритуалите са се събирали огромни тълпи от хора, по над 500 души, вероятно, освен погребенията, са провеждани грандиозни пирове. И вероятно за вдигане на настроението са ползвали и алкохол, предшественик на бирата. Жреците вероятно са ползвали психотропни вещества, за да изпадат в транс, и е много вероятно да са извършвали жертвоприношения. Има множество изображения на змии. Близо до град Урфа е намерен бюст, представляващ глава на жрец с змия на тела. Прилича малко на скинхед с прическа на змия. Вероятно тогава жреците са имали такива прически. И като цяло
змиите са били един от основните символи. Вече споменах, че древните са изобразявали кометите като змии или опашати лисици. Имайки предвид катастрофата през късния Андреас, вероятно тази мода има връзка с падналите комети. Другият често повтарящ се мотив е бикът, което ще е основен символ за много култури в последствие. Дори днес в нашите азбуки, знаете, буквичката А или Алеф е стилизирано изображение на бича глава. Обърнете А наобратно и ще видите рогата и муцуната. Тази буква е заимствана от финикийската азбука. Те пък са я заимствали от египетската, а мотивът е древен като самата цивилизация. Какво е било точното значение тогава не знаем, но в последствие бикът ще символизира плодородието. Вероятно подобно значение е имало и тогава. Бикът е основен символ и за културата на Чаталхиюк, после в критската култура, та чак до мита за Минотавър. В митраизма, Митра убива свещения бик. Още бикът е символ на едно от най-главните божества за всички семитски племена и народи и така нататък. Така че религията и идеологията, изповядвана в храма на Гюбекли Тепе, е била проторелигия за множество последващи, да не кажа всички европейски и близкоизточни религии. Защото символите и изображения на стелите от Тепето после ги намираме като аналогични образи сред всички следващи култури. Например, лишоядите изобразения в Гюбекли Тепе някак дословно ни напомнят египетската богиня Нут, която отнася на крилете си душите на покойниците в небесата към Млечния път. Друга една особеност, която установяваме в Гюбекли Тепе, е, че тогава прещраква религиозен фокус от женското начало към мъжкото. Защото всички хора и животни, изобразени в храмовия комплекс, са от мъжки пол. Ако до тогава всички скулптури са били изображения на богини, с някои изключение, тук и животните и хората са подчертано от мъжки пол. Защо подчертано? Защото са изобразени с фалоси, така че никой да не се обърка. Дори и днес асоциираме небето с мъжкото начало, а земята с женското. Сега в египетската култура нещата са малко по-сложни, но като цяло и там слънцето, небето е основно асоциирано с мъжкия пол. И може да предположим, че именно случилата се катастрофа с падането на кометите от небето е било тласъка за тотално преосмислене на културата. Явно те са видели в небесата източник на тотална гибел и преосмисляйки източник на тотално спасение. И знаете ли, имайки предвид твърденията на съвременните учени, че Слънцето след приблизително 5 милиарда години ще угасне, ако не бъдем изтребени от тогава от сблъсък с астероид, комети, днес ние виждаме в небесата спасение. Те са символ на спасение за душите. А развитието на космическите технологии може да направи така, че небесата да са спасение за цялото човечество. Да открием там нашия нов дом. Но нека се върнем към Тепето. Там са открити огромни съдове с формата на вани, с остатъци от ферментирал ечемик или пшеница. Явно съдовете са ползвани за да съхраняват нещо като бира, която явно се е ползвала при ритуалите. И в следващите култури бирата ще играе важна роля. А относно изображенията на животни, има предположение, че те символизират съзвездия, за което може да прочетете повече подробности от книгите за Гюбекли Тепе на Клаус Шмидт и Андрю Колинс Genesis of the Gods. Като най-важният извод в случая е, че културата на Гюбекли Тепе в последствие се разпространява. За това свидетелстват множество находки, включително и находки в Невали Чори, селище обитавано от преди 10 500 години. Там е открит храм и скулптури. Общо взето към момента, археологическите разкопки на храмове от този период и тази култура включват 11 локации. Първо, Гюбекли Тепе. Второ, Невали Чори. Трето, Шанлъ, Урфа и Ани Махали.
Четвърто, Караантепе. Пето, Хамзантепе. Шесто, Сефертепе. Седмо, Ташлътепе. Осмо, Курттепе. Девет, Аберцувантепе. Десето, Сайбурч. 11, Айянлар Хююк. Общо 11 храма, разположени в един регион. Явно продължение на същата култура. И явно продължение на същата култура е град по-далеко, на юг, в Израел, Ярихон. Един от най-древните градове. Последните открития показват, че изначално там е имал храм, около който се образува селище и прераства в град, където също откриваме препратки към културата на Гюбекли Тепе. Също така, то е поредното доказателство, че първичен е храмът, а градът и градският живот е вторичен продукт на култовите практики. От Тосо Иерихон, смятам, всеки е чувал за неговите стени. И оттам градските стени стават основен символ за града и цивилизацията. Може би не случайно в един от най-древните епоси, Гилгамеш, когато героят е вече напълно разочарован да постигне безсмъртие, умирайки, той се утешава с гледка към стените на родния град Урук. Препратки към културата на Гюбекли Тепе откриваме и в град Чатал Хююк, основан преди повече от 9000 години. Между другото, от разкопките в този град съдим за изключителната егалитарност на тогавашните общества, с обществени кухни, погребване на близките не в дома, в който са живели, и отглеждане на децата също не в дома, в който са родени, без прекалено чувство за частна собственост, а със силно усещане за равенство, взаимопомощ, някак наподобяващо и напомнящо егалитарността при днешните диви племена, водещи първобитен начин на живот. Например, ако не знаете, проучете колко егалитарно живеят дивите племена на джунглите в Амазонка днес. Само че за разлика от дивите племена на Амазонка, в Чатал Хююк гражданите са живели в разкошни къщи, с красиви орнаменти и фрески по стените, от които съдим за култ към свещения бик. Особеното за Чатал Хююк е, че те са погребвали близките под самите храмове на къщите. Разбира се, това са небесни погребения, при които първо плътта е премахвана от костите, после тлените останки биват старателно измивани, украсявани с глина, за да наподоби плът и очи от мидички. И така, мъртъвците са подготвени да се завърнат в дома при живите. Не става дума за съхраняване на мирзливи трупове с плът. Явно предците са били на почет и гражданите са държали мъртъвците да живеят комфортно заедно с живите в буквалния смисъл. Такива практики откриваме в Херихон и целия регион, и между другото, дори днес в Израел има традиция да се измиват костите на починалите. Явна препратка към култове от преди 10 000 години. И постепенно културата на първия храм се развива до великия град Урук, основан преди 6500 години. Това е градът образец за всички следващи. И първият градообразуващ елемент, разположен в самия му център, разбира се, храмът, така нареченият зигурат, като самата дума означава нещо много високо. Зигуратите имат формата на масивна стъпаловидна пирамида, а на върха е домът на почитаното божество. И нека сега обясня защо Урук е първият велик град и защо Урук е еталонът, схемата за градоустройство на всеки следващ мегаполис. В този град са обединени 8-те основни иновации на човечеството. Разбира се, някой в една или друга форма виждаме доосноваването на Урук и в други градове. Но в него присъстват всичките 8 елемента, които са: първо, разделението на труда. Второ, масовото производство, което подразбира и стандартизация. Трето, управление, в смисъл професионален мениджмънт. Четвърто, иерархия, което предполага договор и консенсус между гражданите. Пето, писменост. Шесто, бюрокрация. Благодарение на писмеността се разработва апарат, който да систематизира нещата. Седмо, образование. И осмо, инфраструктура и логистика.
защото поради огромното си население, за да поддържат установения стандарт на живот, градът е трябвало да получава по-голямата част от необходимите храни и ресурси отвън, доставени или по суша, или посредством речния транспорт. И днес, без тези 8 елемента, няма как да си представим голям град, нали? Приятели, тази схема за градоустройство е програмирана преди 6000 години, а самия код на тази програма започва да се пише още от древните ловци-събирачи, преди 40 000 години. После основните му постановки са доработени в Гюбекли Тепе. Дописва се в първите градове – Иерихон, Чаталхююк, град Бибулс и други, а в Урук е финалният штрих, където градът, цивилизацията, заблестява в цялото си величие и днес ние живеем по модела, формиран в Урук. И така, приятели, направихме достойно пътешествие и с откритията на археолозите за древния свят, които категорично доказват, че остарялата теория на Маркс, Енгелс и Чайлд, че икономиката стои преди културата, е невярна. Днес археолозите вече са стигнали до извода, че икономиката, градът, цивилизацията – това са производни продукти, следствие на културата. И в началото са идеите, а после идва материалното развитие. Първо нещо трябва да се случи в умовете на хората, така както се е случило това с хората, построили Гюбекли Тепе. И в последствие този храм им е дал възможност да се събират по-големи групи, да общуват повече, да обменят идеи, знания и технологии, довело до формирането на градската култура. И всичко останало е следствие. И така, приятели, ще продължим нашата културна одисея в следващата серия на тема писменост. В нея ще разгледаме едно от първите велики литературни произведения на човечеството – епоса за Гилгамеш. И ще проследим формирането на сложна религия и философия. Благодаря ви за вниманието. Желая ви приятен ден и до нови срещи!